И здравейте хора, днес ще правим клип на една много страшна игра. Вие гледайте. Аз направо се побърках. Сега започваме да играем. Започваме. Scary Base Game. Сега кое да започнем? Ето. Къде отиде, бе? Зарежда, бе. Дай нагоре. Хора, чакайте. Сега ще започнем. Ти си пуснал друга игра. Тъмнина малко. Щете, ярю. Ето, започва. Аз няма да гледам. Само снимай и си затвори очите. Хора, вие гледайте, много е яка играта. Хич не е страшно. Ще ти скочи една маймунка. Да. Аз искам да ги затворя, защото се побъркам от тях. И хора, започваме. 3, 2, 1. Вие гледайте. Чакай, започваме. Айде, започваме. Сега. Дай. Изкочи ли? Да видим клипа. Да. Айде. Добре. То се побъркал нещо. Justin Bieber. Вижте, Justin Bieber, дай споко нещо парцака. Вижте, Justin Bieber. Ужас. Ще ти скочат Justin Bieber. Сериозно? И дай ги спрем, защото Бибър вика нещо. Ще го спрем за малко. Продължаваме клипа. Давай. Тъй като ще ни скачи Justin Bieber, това ще е смешно. Плей. Опа. Help. Виж го там долу Justin Bieber. Виж това като ударя само долу е Justin Bieber. И тук най-много беше това. Айде. Хора. Ето, лекичко, да. Уй, това е. Точно и тук изкачах. Justin Bieber, точно на третото, нали? Това е най-лесното според мен и това. Тук бавно. Айде гледай. На второ ли си? На третото. Гледай, бе. Затварям. Justin Bieber, виж, бе. И Justin Bieber се оказа, че е дух. И хора, това ли да е за днес? Или не? Искате ли да продължите още? Пишете в коментарите дали искате поредица на тази игра и ще се видим. Нека да направим още един път. И ще се видим следващата. Още един ще направим. Следващия клип и до скоро!